Здравейте! Добре дошли в каналът Исус е живот. Днес ще споделим една тема, която е много важна. Това е какво е Христовата любов? Какво представлява? Христовата любов е тя ни изкупи нашите грехове. Това е Христовата любов. Тя изкупи нашите грехове, за да може да бъдем спасени в името на Господа. Сега ще разгледаме малко по-надълбоко в темата и ще разберем Христос колко много ни обича, а ние всъщност не го оценяваме. Ще ви харесва ли Христос само да се сеща за нас само на празници? Не, нали? По-скоро ние се сещаме само за Христос за празници. Защото Господ не е само Велик ден или Рождество Христово. Той е всеки ден. Но въпросът е, че ние Неговата любов не оценяваме. Защото сме станали егоистични. Затова ще продължим в едно слово. Един момент само. Какво е Христовата любов? Любовта на Исус Христос е жертва. Той дава себе си за хората. Безусловно обича дори и грешниците. Прощава, дава шанс за ново начало. Действия показва се с думи, не с дела. Знаете ли, Христос обича дори най-големия грешник. Най-големия грешник, защото казва: има слънце и за праведния, има слънце и за грешния. Защото Бог е готов да промени всяко едно сърце. Но въпросът е дали ти го искаш да се промениш. Той дава шанс на всеки. Един модел за това е Яков. От измамник той го направи служител на Бога. Защото той му смени името, като му казва: ти вече няма да се казваш Яков, а ще се казваш Израел. Прощава, дава нов шанс. Забележете, Христос колко пъти ти е дал шанс в твоя живот да се поправиш. Колко пъти си отишъл. Колко пъти Христос ни е дал шанс за ново начало. Но въпросът е, ако ние искам да се променим, защото Бог ни е дал собствена воля дали искаме да се променим. Въпросът е дали ние искаме. Действия. Христос не казва думи, не показва думи, Той показва действия. Въпросът е ние кога ще се научим да не казваме само на думи, а да даваме на действия, на живот, а не само да плямпаме с уста. Силни стихове, най-известният стих, Йоанна 3,16, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син. Забележете, Бог до такава степен ни обича, до такава степен, че даде едничия си син заради нас, за да изкупи нашите грехове. Защото в Римляни 5:8 се казва: но Бог препоръчва своята любов към нас, че още когато бяхме грешници, Христос умря за нас. Дори и ние, когато сме били грешници, Христос е умрял за нас. Но просто е въпросът, че ние не разбираме, че Той е умрял за нас. Любов към всички хора. Матей 5:44. Обичайте враговете си. Защото Христос казва, че ние нямаме врагове. Имаме неспечелени приятели. Защото Давид казва: приготвяш трапеза в присъствието на неприятелите ми. De facto ние нямаме врагове, просто имаме неспечелени приятели. Защото апостол Павел казва: за едни си благоуханна миризма, а за други отровна. Няма всеки да те харесва. Няма по-голяма любов.
Иоанна 15.3. Никой няма по-голяма любов от това да даде живота си за приятелите. Знаете ли, ние казваме, че обичаме братята си, сестрите, говорим в църквата. Но колко от нас сме готови да дадем живота си за тях? Колко от нас, защото Исус казва, кой е онзи приятел, който ще си даде живота? Защото на уста може да го декларираме, но въпросът е дали ще го дадеш с живота си. Дали, ако го обичаш толкова много, ти де факто си готов и да дадеш живота си за него. Ти си готов да дадеш живота си за него. За брат си готов да дадеш живота за него. И така, продължаваме. Прошка, Лука 23-34. Отче, прости, защото не знаят какво правят. В този стих разбираме, че ние в доста случаи не знаем какво правим. Правим едно нещо, но без да го разбираме, без да го осъзнаваме в главата си. Без да го осъзнаваме какво правим. Това действие. Първо трябва да го осъзнаеш, преди да направиш крачката. Винаги с нас. Матей 28:20. Аз съм с вас през всичките дни. Той е през нас, Той е с нас през всичките дни до века, но ние дали ще бъдем с Христос, това е друг въпрос. Той винаги ще е с нас, казва, аз ще съм с теб до века. Но въпросът е ти дали ще бъдеш с Исус до века. Ти дали ще останеш с Христос е въпросът. Какво означава това за нас? Христовата любов ни учи да прощаваме, да помагаме на другите, да обичаме дори когато е трудно. Знаете ли, човек е много трудно. Човек наистина е много трудно да обича човек, когато му е трудно. Той му е трудно. Да обичаме дори когато ни е трудно. Колко от нас са готови да обичат дори когато ни е трудно? Да бъдем добри и смирени. Христовата любов, по-дълбок смисъл, любовта на Исус Христос не е просто чувство, тя е начин на живот. Христовата любов не е просто дума, тя е начин на живот. Да живееш, да бъде твой принцип в живота ти. Да стане част от тебе Христовата любов. Защото казва, че с любовта си ни купи. С любовта си ни изкупи от греховете ни. Тя означава да обичаш дори когато другите не го заслужават, да правиш добро без да очакваш нищо в замяна, да поставиш другите пред себе си. Знаете ли, колко от нас са готови да направят добро и в замяна да не получат нищо? Защото сега ако направиш на брат си в църквата добро, примерно финансово добро, ти очакваш другия път и на тебе да ти направи. Но Христовата любов, защо? Ако Христос умря за нас, Той трябва ли да иска ние да умреме за Него? Да поставиш другите над себе си. Колко си готов да поставиш брат си над себе си, дори да е по-малко от тебе? Колко наистина си готов да поставиш брат си над себе си заради Господа? Още важни стихове. Любов към грешниците. Римляни 5:8. Бог показа своята любов към нас, че в това, че още когато бяхме грешници, Христос умря за нас. Бог обича и грешниците. Но грешниците дали искат да се поправят е друг въпрос. Защото Бог има за всеки шанс. За всеки един може да даде шанс и да се поправи към ново начало. Това значи, че Божията любов не зависи от това колко сме добри. Да, защото Бог обича и най-лошия. Бог го обича. Но пак ще го кажа, ако Той не се промени, няма да има спасение за него.
Любовта като заповед. Иоанна 13:34. Нова заповед ви давам, да се обичате един друг, както аз ви възлюбих. Тук говориме да се обичаме един друг, защото във втората заповед на Исус Христос е да възлюбиш ближния си както себе си. Да се обичате, защото казва, ако ти обичаш този, няма как ти да обичаш този, който не виждаш, а да мразиш този, който виждаш. Защото на тези две заповеди се гради цялия закон. Христос казва, ако искате, Христос те казва, ако искате. Той го дава като заповед да се обичате. Той не казва, ако искате да се обичате. Той го дава като заповед да се обичате. Любовта е най-важна. 1 Коринтияни 13:13. А сега остават тези трите. Вяра, надежда и любов. Но най-голямата от тях е любовта. Наистина, хора, най-голямата е любовта, защото любовта покрива множество грехове. Ще ви дам пример с Яков и на Яков брат му, Савел. Като брат му дойде при него, той си мисли все едно, че може пак да го измами. Че пак да го измами брат му. Но той като видя брат си, отиде и го прегърна. Защото любовта покрива грешките на другия. Покрива грешките на другия, на неговия недостатък. Защото наистина най-голямата от тях е любовта. Защото когато сме при Господа, вяра и надежда няма да ни трябва, защото ние сме при Него вече. Виждаме. Любовта ще остане, защото тя е вечна. Ти не можеш да спреш да обичаш някой, ако много го обичаш. Най-голямият пример. Най-силното доказателство за любовта, за Христовата любов е кръста. Защото Христос там закова всички грехове, закова плътта. Там Христос закова множество грешки на всичките. Пак ще го кажа, любовта покрива множество грехове. Но ние кога ще се доверим на Христос? Кога ще му дадеме тази любов и ние на Христос, колко и Той нас ни обича? Въпрос е кога ще му станем и ние верни на Христос. А не само да говориме с уста и на думи. Защото това не е въпросът да говорим само с уста и на думи. Въпросът е да показваме действия, начин на живот, за да може тази Христова любов да стане част от нас. Той страда и умря за хората, прощава дори и тези, които го нараняват, показва, че истинската любов е жертва. Защото любов без жертва, тя не е любов. Защото един баща е готов за всичко за неговото семейство. Ще изкопа земята, за да може да го донесе това на семейството си. Но въпросът е, че ти не го разбираш. Трябва да го разбереш. Той страдаше заради нас. Въпросът е никога. Знаете ли, ще ви кажа нещо. Нека Христос да спре нещо да прави за нас. Време е ние да започнем нещо да правим за Христос. Защото Христос много направи за нас. Умря за нас, даде ни любов. Изкупи нашите грехове. Стига Христос е правил нещо за нас. Нека ние да започнем да правим нещо за Христос. Как да я прилагаме днес? Христовата любов не е само теория. Тя се вижда в мислите, в малките неща. Извинявам се. Ще го прочита пак. Христовата любов не е само тук се обърках. Теория. Тя се вижда в малките неща. Защото ти ако напомниш на брат си една чаша вода, има награда за тебе. Има награда за тебе. Божието Слово го пише. Има награда.
Защото любовта се вижда в най-малките неща. Знаете ли, няма по-голяма любов от на Христовата любов. Каквото може да си говорим до сутринта, но на Христос любовта е само една. Да помагаш на някой в нужда, да простиш, когато те наранява, да бъдеш търпелив и мил, да не обръщаш със зло, защото Христос казва: не обръщай със зло, като ударът обърни и другата буза. Да прощаваме на хората дори когато ни нараняват, когато наистина са ни огорчили. Прости. Прости, Бог казва, защото Исус казва в Йоанна: 70 пъти на ден си прощавайте. Да бъдеш търпелив. Колко от нас не са търпеливи? Един пример мога да ви дам. Авраам чака 100 години за дете. Колко от нас сме търпеливи днес, да изчакаме 50 години за един стол, пример? Нали ще изкопаме земята и още утре ще го купим. Примерно давам. Пример просто. Ако днес ние се научим да бъдем Христови, да бъдем Христови в Господа, ще ни бъде от полза. Ако ние се научим да обичаме Христос, както Той нас не обича, ние ще имаме вечен живот. Ще имаме спасение в Христос, защото казва: миг преди смъртта има спасение за тебе. Миг преди смъртта има спасение за тебе. И накратко, Христовата любов е силна, жертвена, вечна, не свършва. Дава, не взима. Жертва дава, не взима. Защото Христос буквално даде себе си. Даде себе си за хората и нищо не очакваше от тях за замяна. Просто от голямата си любов отиде на кръста и закова всичко. Закова всеки един страх, закова всяка една депресия, закова всичко на пътя. Закова всичко на кръст. Силна. Любовта на Исус Христос е силна, защото никой не може да понесе това изпитание, което Исус Христос го отнесе, защото това е огнено изпитание. Това е огнено изпитание. Никой не може от нас да го понесе. Исус Христос го изкушаваше дявола, а па нас няма да ни изкушава. Примерно да не обичаме Исус Христос. Защото му каза: ако си Божия син, хвърли се тази скала, и Исус ще заповяда на ангелите да те спасят. Дори да беше се метнал, което нямаше как да стане. Мислите ли, че Бог нямаше да заповяда на своите ангели да го спасят? Но Бог казва: не изпитвай Господа своя Бог. А днес ние колко пъти го изпитваме в ежедневието си? Колко път сме изпитваме Бог? Защо? Защото знай, че всяко едно изпитание е допуснато от Бога. Защото Йосиф, преди да стане втори след фараона, той трябваше да бъде в затвора. Извинявам се, малко излизам извън темата, но той трябваше да бъде в затвора преди да стане след втори фараон. Щом Исус Христос, дявола го изкушава. Мислите ли, че и нас няма да ни изкушава дявола? Един Йов, Бог такова изпитание му допусна до живота. И похули Господа. А жена му каза: похули твоя Господ и умри. А в Йов се пише и казва, мисля, че 14 глава, казва, не съм сигурен, казва: само добро ли трябва да чакаме от Господа? Трябва да приемаме и лошото. Колко от нас не сме готови и лошото да приемем в живота си? Не за благодариме, че, примерно, не за благодариме за лошото.
Колко от нас? Защото Бог казва, моли се и в добри дни, моли се и в лоши дни. Защото Бог има бъдеще и надежда за тебе. Но ти дали го разбираш? Защото в една песен се пее, ти имаш бъдеще и надежда за мен. И ние декларираме тази сутрин, че Исус има бъдеще и надежда за нас. Бъдеще и надежда има Исус за нас. Мисли има за нас. Но ние дали имаме мисли да се изградим в Христос е друго. Ние дали имаме бъдеще и надежда да се изградим в Христос. Защото на Исус любовта е безкрайна. Няма такава любов, няма такава жертва, която да даде сина си. Колко от нас не сме готови да дадем сина си за Исус Христос? Колко от нас са готови? Но Той го направи. Направи го, даде едничкия си син. Друг пример може да споменем Авраам. Толкова време чакаше дете. Толкова време. И накрая Христос каза, убий го. Убий го, му каза. И той отиде в една планина. В същата тази планина мисля, че беше гробът на Исус Христос. В същата тази планина, къде бех. И той вече го завързва и тръгва да го убива. Христос само му казва, остави детето, сега видях, че си верен слуга на Господа. Понякога Исус Христос иска да ни изпита. Защото за да един син да се докаже верен пред баща си, той първо трябва да се покаже неверен. Затова Бог допуска изпитания в живота ни, за да види дали ще може да устоим. Защото обстоятелствата виждат едно, вярата вижда друго. Вярата вижда изход. Вярата вижда как да излезеш от тази ситуация. Защото ти ако позволиш на обстоятелствата ще те смачат, ще те вкарат в депресия, ще те свалят на най-долното дъно на земята. И с това, което завършвам тази сутрин, благославям ви наистина Христос да ви бъде ваш приоритет. Христос да бъде начин от вашия ви живот. Христос да бъде вашия авторитет. Наистина, благославям ви с това, което завършвам. Обичайте братите и сестрите си. Обичайте Христос най-вече. Надявам се да съм ви благословил. Чао!